Усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Намирам се в зала 1 на НДК и на самата сцена в зала 1 на НДК, където тук след броени минути ще започне един наистина паметен концерт, който ще обогати за пореден път нашият съвременен фолклор. А това е юбилейният концерт, в който обичаната и голямата, легендарната Николина Чакърдъкова ще отбележи своите 20 години творчески път на сцена и 50 годишен юбилей и, разбира се, личен рожден ден, с който ще празнува заедно със своите почитатели тук тази вечер. Екипът на FanFolk TV е част от този празник. За това какво сподели Николина Чакърдъкова в навечерието и минути преди да стъпи тук на сцената в зала 1 на НДК и какво улови камерата на нашето предаване по време на самият концерт като атмосфера, ще разберете в следващите минути. Намираме се в зала 1 на НДК, където тук след броени минути голямо обичано име, аз бих определил и една легенда на нашия български фолклор, Николина Чакърдъкова, ще запише в своята творческа биография поредният диамант, така да го кажем, за своите почитатели и един истински подарък за 50 годишния юбилей и 20 години на сцена. Госпожа Чакърдъкова, здравейте! Здравейте, благодаря за прекрасния комплимент. Да, наистина, очаквам всеки момент да започне концерта. Чувствам се като домакиня в тази голяма зала и за разлика от други пъти, като че ли вълнението е съвсем различно, чувствата са още по-осъзнати, точно като на човек, на който му идват на рожден ден. Така че празник ще има със сигурност. И вие тази година отбелязахте кръглите 50 на ден като този и на вашия рожден ден в случая. Какво си пожелахте? Истинската ми рождена дата е на 4 септември. 4 септември, но никога не съм го отбелязвала така помпозно. Винаги съм казвала ден обикновен. Родила съм се на този ден, но сега днес ще празнувам това, че достигнах красивите 50 години. Успях да доживея и, както казвам, давам заявка за още 50. Това е щастието, което изпитвам, а що се отнася до това, какво си пожелавам, аз си пожелавам винаги единствено само едно нещо. Искам аз и моите близки покрай мен, приятели, деца, семейство, преди всичко да сме живи и здрави. Защото когато човек е жив, когато човек е здрав, тогава има време да мечтае, има време да работи, да осъществи своите мечти. Мисля, че вече имам всичко на този етап от моя живот, красив живот и се моля само да съм жива и здрава дълги години, да мога да продължа да пея на сцената, да мога да помагам на дъщеря ми като певица, да мога да се радвам на внуци, а дай Боже и на техните сватби аз да съм им основната певица.
от началото на разговора, че друга кръгла годишнина тази вечер също се отбелязва тук на тази наистина достолепна сцена. 20 години творчески път, 20 години хитове, 20 години любов на българския зрител и слушател към вас и към това, което вие сте поднасяла през годините. В едно изречение, ако сега се обърнете назад, каква е равносметката през очите на Николина Чакърдъкова за 20 години творчески и житейски път? Равносметката е много красива и хубава. Ако ги нямаше тези 20 години, наистина нямаше и да бъда тук на моят 50 годишен юбилей, защото ето това ме прави различна и щастлива, че мога да празнувам 50-та си годишнина с 4-5 хиляди човека. Мои приятели, мои близки и мои почитатели. Без тези 20 години, през които аз съм сяла, пела, раздавала съм се, наистина те ме направиха такава, каквато съм. Едното без другото нямаше да бъде същото. Дори в най-смелите си мечти не съм мечтаяла да празнувам личните си празници с толкова много хора, които наистина ме обичат и уважават. Верни почитатели, верни приятели, семейството ми остана цяло и не просто цяло. Успях да го запазя, да отгледаме с моя съпруг две прекрасни деца, да се радваме на внуци, така че равносметката е много красива и хубава. Аз ще открия концерта с моята любима песен, която завършва така. Най-голямото богатство, знаете, е здраве, сила, мир и любов. Това никъде не се продава и с пари не се купува. И сега броя на пръстите. Аз съм здрава, аз съм силна, аз съм щастлива, аз съм горда и аз съм благодарна от всичко това, което ми се случи през първите 50 години от моя живот. Така че не мога да мечтая за нищо повече, освен за както казах, да бъда жива и здрава и да се радвам на своите и лични, и професионални успехи. Но благодарение на професионалните ми успехи, сега в момента имам щастието, възможността да празнувам този мой рожден ден тук или този юбилей, 50 годишния си в зала 1 на НДК. Така че това, което мога да обобщя накрая, едното без другото не става. През всичките тези години никога не претеглих колко съм дала, но винаги тегля колко получавам. Аз получих безкрайната любов и уважението
на моите почитатели, на моята публика, за което безкрайно много им благодаря. И наистина искам да живея, за да им пея и за да бъдем щастливи всички заедно. Говориме, разговора тръгва в посока едва ли не, че правиме бенефис тази вечер, но съм убеден при всички положения, че след този концерт те първа ще се изпеят едни от най-красивите песни във вашата творческа биография. И за финал на нашия разговор. Ако дойде един чужденец, до момента не се сблъскал с вашата музика, кои искате да бъдат първите три думи, с които хората да свързват името Николина Чакърдакова, когато го чуят? Ще отговоря на първия въпрос. В никакъв случай не е бенефис. Както казах в началото, давам заявка за следващите 50. Сега ще направя анализа до сегашните 50 години, а на 100 годишнината ще направя за останалите 50 анализ. Когато дойде чужденец, би ми се искало да чуе как изпълнявам Зайди, зайди, ясно слънце, Сватба е, и да видя онази лудетина, която танцува на Пий куме и на Кате кате. Така че само тези 3-4 неща бих искал той да види и със сигурност ще разбере какъв народ сме и коя съм аз. Усмивка.